приятели! В днешния ден ще ви представя една интересна комбинация от детски артикули, които са подходящи за момченце. В конкретния случай специално подбрахме тази текстилна кукла, която е момченце. Символиката е да служи като декорация на детската стая и освен това има интересна закачлива форма. Независимо, че е кукла, сама по себе си това е една текстилна играчка. Гащеризончето може отзад леко да се отвърши и съответно да се махне от самата играчка. Ето, показвам как по съвсем лесен начин става събличането на гащеризончето. Не е задължително да служи за игра. Отново подчертавам, куклата може да бъде като част от цялостната идея и концепция на детската момчешка стая. Ако идеята е да направите някакъв конкретен подарък за момченце, към тази кукличка бихте могли да добавите мини картичка с надпис Бебе, където имаме на син фон позиционирани облачетата, щъркелчето, което носи бебенцето в съответното вързопче. Картичката има хоризонтална визия и отварянето е ето по този начин нагоре, а тук в тази част бихте могли да напишете своето пожелание. В случай, че решите да надградите идеята, ние се постарахме към картичката и куклата да добавим едно мини вариантче на бебешко албумче, което е с основните надписи албумче и отново горе на флагчетата имаме надпис Бебе. Отварянето става благодарение на синята панделка, която сложихме отстрани. Подчертавам, че с цел дълготрайното ползване и разлистване на страничките, ние се постарахме да поставим тези метални ъгълчета, които гарантират безпроблемното ползване на албумчето и освен това предпазват именно тази част. Отварям първата страничка, за да ви разходя набързо, за да видите какво специално разработихме за вашите момченца. Тук отварянето е ето по този начин. Имаме още едно отваряне на страни, скрито джобче, в което добавихме малки такчета. Съответно, бебенце, символиката Бебе, която присъства на корицата, надпис момченце и още едно малко такче, отново Бебе, момче. Обръщам специално внимание на тези интересни форми по краищата. Това не е само част от декорацията на страничките, а това са едни скрити ъгълчета, на които позволява да подпъхнете снимките. Защо? Затова, защото присъствието на тези ъгълчета улеснява подреждането на снимките и освен това не ви ангажира на 100% да бъдат точно в първоначалния вид, в който вие сте ги подредили. Хрумва ви някаква идея, решавате да размествате и с лекота размествате, а не разлепяте. Тук в тази част имаме допълнителна поставена страничка, която е подвижна. От едната страна е с звездички. Тук можете да сложите малка снимка или някакво желание, желано послание или текст. От другата страна отново имаме още едно листче, което е добавено пак за снимка или текст от тук. Продължавам напред да ви разхождам по страничките, като тук вече имаме едно хоризонтално отваряне на страни и се постарахме да ви покажем как снимката би изглеждала, ако бъдат поставени в тези тук именно отрязани части. Именно това са ъгълчетата, които ние се погрижихме да присъстват в албума с цел да бъдете максимално улеснени. Ето, показвам, за да се види по-добре. Махам дори визитката и обръщам внимание как във всяко едно ъгълче има такива каналчета за поставяне на снимката. Сгъвам по обратният начин тази страничка, за да покажа, че тук се постарахме да скрием още една страничка с издърпване на това сърчице, отново за поставяне на снимчиците в тези ъгълчета. Продължавайки напред, стигаме до този вариант, където тук имаме подвижна страница, отново малки такчета поставени в тези джобчета и тук в тази част имаме отново подвижна страничка, която е оформена по този начин. Момченцето Бебе, което присъства
И продължаваме още напред. Тук отново скрита страничка, за да стигнем до този вариант, при който тази част изцяло се издърпва, позволява ляво-дясно позициониране на снимки. Тук на тези редове отново снимки и тук на малките табчета в края можете да си запишете онези интересни и важни параметри, които са свързани с бебето, като например височина, тегло, името, датата на раждането или всичко, което бихте желали да запечатате в спомените си за цял живот. Ето как набързо, страничка по страничка, в днешния ден ви разходих в това приказно албумче, което е за момченце, като искрено се надявам тази наша идея да ви е допаднала. Ако обаче вие имате бебе момиченце, с огромно удоволствие ще се постараем да създадем уникалната розова комбинация за вашето момиченце. Благодаря ви за вниманието и по традиция ще ви кажа до нови срещи!